Здравейте, хора, добре дошли в поредния епизод на Sims 4. Знам, че отдавна не е имало епизод, но имах един проблем с играта, но го отстраних. Както и да е, продължаваме с поредицата. Искам да ви кажа, че планувам да тези дни, може би другата седмица, да направя пак един дълъг стрим на Sims и после така да го качам в тубата. Защото така играем много повече и вие също ми дават някакви интересни идеи по време на стрима. И мисля, че ще е супер. Музичката тук се тече. Кой да практисваш? Да видим с колко време съм на работа, 16 часа. Идеята ми както винаги е да станем... Значи общо взето поредицата ще продължи докато стана най-великия... такъв... забравих как се казва... депутат! Депутат да стана. Депутат диджей. Ще им пускам в пленарната зала, ще им пускам музичка, ще се дойда с бюрото и ще бъда най-добре, по-ще стана президент, по-ще стана, ще завзема целия свят, ще бъда шефа на света. И трябва да превръщам още хора в вампири. Така, трябва да ми фън в момента. Това не ми дига фъна. Тук последно си направихме тази ракетна игра, която така и не ви хареса тая стая, но тя не е готова тая стая. И как ти, че тук имам някакъв проблем с стаята, ама мисля, че си спомням ли? Май не си спомням много аз какъв е проблема с стаята. Какво ни харесахте? Прозорците са тук, всичко е тук, не помня какво беше не наред. Но съм сигурен, че в този епизод ще ми кажете кое не е наред, но за сега ми всичко е наред. Да ходи да играй сега на играта малко, да се дигне забавата. И после... тук как сме се всичко с парите? Съм добре, имам 2 бона. Мисля да взема професионален градинар утре да се свърши работата. Да оправя всички растения, защото няма време да го направя. Аз лично. Така, и ходи да играеш пак, моля те. Ходи да играеш. Искам да се дигне манията. И как знаете, имам деца вече, така че трябва да ги навестявам от време на време. Фокус! Много фокусиран да цъкаш, брат. Много фокусиран да цъкаш. Тей. Мисля сега да пия от някой кръв. Коя си ти? Здравей! Vampire, Drink Plasma, Ask for permission to drink. Изчакай! Изглеждаше ми като така, която би ми позволила да пия кръв. Трябва да имам тосма някакова. Отивам да се запознаем с... опа, с тос не са харесваме. С тос не са харесахме с тос. Cheerful introduction. Ама той мама е видял да пия кръв и затова не ма харесва. Добре, ще дойдеш тук, бе. Get to know. Аре, брат, ела, че трапим от някой кръв. Здравей, приятел. Ти си малко дебел. Дали ще е проблем, ако пием малко... дали ще е проблем, ако пием малко кръв от теб, господине? Дай да говорим за политиците от The Right Side. Не му харесват политиците от The Right Side. Run the trip. Кой не ти харесва? Виж сега, брат, един път ще попитам. Ще ми дадеш ли... Компел... оп, ми... свърши, направя компел фронт. Дрик-дрик. Нисто се се харесвам, аз съм зъл вампир, така че... аре, бе! Компел фронт... ко ти има, брат? Халё? Халё? Вампар? Compel for a deep drink. Айде. Вземи му мозъка. Напий се едно хубаво. Оставя го да припада. И се прибираме вкъщи, защото имаме да вършим работа, приятел. Имаме да вършим работа. Е първото нещо, което ще вършим е малко да потренираш. Види се, колко часа съм на работа. Не съм такова никакви волтове за днес. Което е голям проблем. Ще трябва да го направя, евентуално. Пробваме. Чайте сега съм спим. Имаме 9 часа. Едно бързо спане. После една бърза баня. Take... о, мога да апгрейдам. Стърди фалцет. Аз трябва да си купя нова баня. Между другото, аз не виждам смисъл да спа, като ми е фул енергията. Мисля, че това дет му изпих крафта, изобщо не ми падна енергията и е смисъл даже ми се дигна енергията. Добре, да видим някой приятел, че тук. Дали не мога да се запозная? Ти на парти ли си бил, бе? Здравей! А, с то сме приятели! С то сме приятели! С то сме приятели!
Едваш ли? Едва. Така, сега ще пробвам да му промотирам политическите си идеи. Ще му пробвам да такавам политическите си идеи. Аз към Secure Vault Promote Policies. Хареса му така. Сега не помня този дали беше от ляв or in the right. Мисля, че on the left. Да, on the left е. Така. Пак on the left. Така. Пак Promote Policies. Така. И сега ще му искаме да му секюрним вота, чакай. Secure Vault. Не, върни се. Абе, какво правиш, бе? Аре, бе, човек. Не, бе. Искам на този. Secure Vault. Бързо. Yes. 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 Секюрнахме вота и сега ще поискаме за голям брайб. Дай ми голям брайб. Искам large брайб. Дай пари. Фейб, на. Вау. Не иска да ми дава пари, ле? Аре, добре, малък брайб тога. Малък брайб. Малко пари ми дай. Плиз. Малко пари. Смол брайб. Ебзи. Аз ще ми даде. 500, оха. Оха, feels good, man, feels good, man. Needs to be made someone who likes pressure. Уу, минах нов ачивън 15 дни като вампир. 15 дни като вампир, добре, добре, добре. Секса, москито. Много тъпо, че нямам нови рецепти, бе, хора. Нямам нови рецепти за... За каквото и да било вампирско ядене. Което е мега тъжно. И след колко време съм на работа, трябва да... Да съм фокуснат както винаги на работа, нали? Фокус беше. А не, confident. Мием зъби, оглеждаме се в... Кой ти хареса? Що си имбераса? Та, дед му исках това. Дед му исках брайп, той не приема, но после взе пак другия брайп, така че тук е наред. Фокус. Днеска трябва супер много да ми се дигне. Ай, Wolf's Bane, когато ям, ми апгрейдваше тези неща. Точно така, точно така. След работа ще отим на гости на... Level up на Professional Game Tournament. 3 часа. Искам да стана най-якия диджей на света. DJ Mixing 3. И ще правя най-яките партията. 2 часа до работа. Как съм се наричал? Всичко е бомбастично просто. И скоро ще ми даде 2 точки, мога да науча. Така, стига толкс. Първо... Бръщит. Така. После... Сайкън ап, отеме на работа. Не, не, не. Не, бе, отеме на работа. Не, бе, не искам working from home, бе. Обърках, бе, хора. Как да работя от работа? Аз до сега никога не съм работил от работа. Много зле. Много зле, дедунката. Как мога да отида на работа? Искам да отида на работа. Center. Go to work. Няма ли go to work? Be gross. Политична кариера. Because. А, Brighton Sims Day at Uptown. Get to know Sims in the space market. Visit the space market to get to know. Готово. О, добре, отидем. О, нещо по-различно. Ето, супер, супер, добре, добре. Значи трябва да отидем Spice Market първо. И трябва да... Да се запознае с 3 нови сима. А другото, което е да направя на някой деня по-добър. Окей. Къде беше света? Да отидем... Camera Options... Къде беше да отидем? Не, не тука. Имаше... Добре, как да отида там? А имаш тук един бутон? What? Не. Това е да строим. Не искам да строя. Ако намеря бутона, ще е супер. И трябва да сървайв още 5 дни като вампириш, може да сме на всичко. Това е много добре. Join a club.
Така... Наше да не угодня пак. Жълто на работа. Почваме след 3 дена точно работата, така че с лек опинион. А, е, тука беше... Не, бе, не искам да шерам с никой, е. Аз съм пияна, хора. Аско на дейт, така, така, травел. Алло, не искам да травел, на. Стига се такова. Ето къде е. Меря го накрая. Ето къде е, травел. Те са го променили. Така, трябва да отидем на спайс маркета. Вижте колко много места имаме. Ню крест. Няма нищо тук. Добре. Спайс маркет. Даунтаун. Това ли е даунтаун? The Roadstead. Quarters. Не тук. Ще го намерим къде е. Тук може би. Монголия Бозум. Willow Creek. Bull Velvet. Минека... Тук живее някой. Това са някакви... Градчета. Паркхаус. Е, ще бъде магазин, бе, хора. Да не е в пустината магазина. Джус. Дезерт Бум. Лаунч. Музеум. Някакъв магазин има, ама къде е този магазин? Е, това са най-вече нормални градчета, такива. Ще го намерим, нека по-различно да е хем. Айван Блъв. Пул. Кафе. Няма го това място. Ха. Ростед. Ритейл. Пади. Кого тук ли ще? Освен да е тук, другия не виждам къде може да... Yes, бе! Spice Market, бе! Аре! A family neighbor. А как да отива там? Добре, a family? A family neighborhood, аха. Party place. Е, тука просто трябва тя, добре? Това тук кой да визитна? О, ще летим до тука, добре? Ще летим, да сега не съм летим никога. Много интересно. Да видим къде ще излетим. Да отидем да... На лютия маркет, да се запознаем с хора. Трябва да се запознаем с трима човека. Да, де, де, де. Дара, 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 дара. Така, сега искам директно да намеря Spice Market-а, трябва да е тук. Дали не е тук? А бутона е М, между другото. Добре, Flea Market е преди това, окей. Е, тука! Е, това е Flea Market-а. Go here. Точно. Order food. Брочете. Къде сме, брат? Трябва да вършим работа. Трябва да се запознаем с трима човека. Е, аз нали съм на Spice Market-а? Не съм ли? Чай да си поръчам храна от тук. Шш! Кво сте има? Що сте така облечна? Cheerful introduction. Чакай да се запознаем. А, той е статуя така, дето правят пари. Това е статуя, дето прави пари. Ай, стига. Get to know. Аре, брат. Ела тук да се запознаеш, то е... Watch living статуя, той не мога да прави нищо. Добре, ще запознаем се, той е маняк. Оста, маняк. Как е живота? Ще се говорим ли днеска? Ще се говорим, добре. Така, show of muscles. Дай, какво става, бате, каква бабанка съм направил? Защо си замина? Аз запознавам с тая. А, защо са такива хора?
Kapuna. Bimba. A beanie. Jungle Rosie. Brighton Day. Okay, Brighton Day dinler. Bingka Kapuna. Top Town. Ama Top Town. Къде да го такавам? Friendly. More choices. Discuss interest. Я да дадам. Какви интереси има? Бимба. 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 Ask about кариера. Няма работа горката. Горката няма никаква работа. Ask about day. Get to know. Направихме си приятелчи. Опа, get to know на хена. Добре. Я да дадам тая. Heartfelt compliment. Чакай да видим. Кво става, брато? Fun introduction. Те пак се заминаха. Я, той с чалмата, да се запознаем с него. Брайтен Дей. Ще спрете ли да се сменя тя? Ще се запознае ли с някой? Ще се запознае ли с някой? Get to know, има ли направа? Get to know, more choices, get to know. Така, get to know има директно. Дай сте да се запознаем, friendly, more choices, more choices. Get to know. Така. Brighton sim in an uptown. Go uptown and Brighton a sim day. Добре. Да видим. Uptown на къде е сега до там. Много трябва да вървя с тая uptown. Това ли е uptown? Трябва да намерим къде е uptown. Arts quarter. Uptown. Може би uptown е някъде... Някъде... Идея си нямам къде е uptown, сериозно. Някой нощен бар. Защо не го написаха по-ясно къде е uptown? Трябва пак да търся uptown. На някой бар може би. Пак ще летим. Днеска яко летим uptown. Ще ги проверя набързо. Но... Аз под uptown разбирам на бар да отида някъде. И да брайт на някой деня. Може би. Това не е ли uptown? А то няма нищо тука. Ню крест е това. Не е uptown. Сан Мохиньо. Ето където бях до сега. Я чай малко. Uptown. Къде е uptown? Go uptown. Wrong. Мога ли да отида някакси go uptown? Big roles, actions, from group, more choices, go home, go jogging, create a book, shout forbidden words, work. Uptown. Дали това тук не се смята за uptown? Я да видим. Да видим нашия приятел бармана. Дали мога да му направя деня. Къде отиде там е? Абре брат, ела тука е брат, ела. Мой човек ела тук. Сим такъв. Така, сега. Това е бар. Би трябва да се смятах за uptown. Enchanting introduction. Аре, къде отиваш, же? Ей, смотан! Стига си имал собствено мнение, бе. Слушай ми командите, ей. Какво става? Брайтен Дей. Е, Брайтън деня. Go uptown and Brighton. Brighton day. At uptown. Къде е този uptown, хора? Къде е този uptown? Feels bad, man. Feels bad. Feels very, very bad. Ще пробваме тука. Ще пробваме тука и да речем Blue Velvet Nightclub Museum Gym Library. Не, не, не. Имаш едно, дето имаш повече такива. Голе, променали. Това са ритейл, ритейл, ритейл. Кому трябва ритейл се? Uptown. Много сложна работа. Окей, в този главния град ще отида. И ще дойдем е тука на Найткова. Да тествам дали мога да брайт на деня на някой там. Ако не мога, съдба. Но вече научихме, че може да се работи от къщи, но не мога да намеря къде е това uptown.
Town. Това е точно като център. Топен галери. Добре, да видим сега в нощния клуб. Тук има някакъв парти мастър. Това смята малко на мене. Да не се загуби не ми брат близнага. Много танцуваш, мой човек. Брайтън Дей. Ето, Брайтън Дей не е, пак нещо не стана. God damn it. Шкоя си ти? Хелло? Тебе те познавам, мое. Да. Познаваме. Шкиор 10 волта. Не, се дигна това между другото. Get to know, като дадах и ми се дигнаха нещата. Което е супер. Ако дам на още get to know, дали ще ми се дигне още това. Neat. А ако тръгна да протестирам тук, дали няма да ми се дигне политическата кариера. Всички танцуват и тука. Имаме духове даже. Дама, не ми се дига това. Хора, напишете в коментарите къде е това Uptown, поне да знам, че направим писна. Много май яд, като не мога да намеря нещо. Много май да не мога да намеря нещо. Brighton Sims Day. Колко път? И Uptown го няма. Anyway, това ще е всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ще има пак от време епизодчета на Sims. Ако реша, ще запиша и също така, ще направя стрим. И ще играя няколко часа отново. Ще видим кога ще е и после ще го кача в тубата така на големи епизоди по час. Знам, че много се изкефите предния път на дългите епизоди. Но както и да е, мисля, че беше интересен епизод за след кратката пауза. Аз бях Дюдин. Забравяйте, струшите лайк бутона, ако ви е харесал епизода. Чао, чао и до нови срещи.